Украинският президент Володимир Зеленски пристигна в събота в Истанбул за ключова среща с турския си колега Реджеп Таип Ердоган. Основната цел на визитата е постигането на напредък в преговорите за прекратяване на войната с Русия. Зеленски определи разговорите като съдържателни и подчерта необходимостта от съвместни усилия за гарантиране на сигурността както в Европа, така и в Близкия изток. Турското правителство потвърди, че дневният ред на срещата включва обсъждане на регионалната стабилност и стъпки за установяване на трайно примирие в рамките на тъй наречения Истанбулски процес. Посещението се провежда само ден след като Ердоган проведе телефонен разговор с Владимир Путин, в който турският лидер акцентира върху важността да се избегне по-нататъшна ескалация и да се защити гражданското корабоплаване в Черно море. Междувременно, международното напрежение се засилва и по други линии. Докато САЩ и Израел продължават военните си операции в Иран, във Вашингтон беше обявено задържането на двама роднини на покойния ирански генерал Сулеймани. В тази сложна геополитическа обстановка, дипломатическото посредничество на Турция отново се очертава като централен фактор за международната сигурност.